Здравейте хора, в днешното видео ще правя история, която е за автобус 24. През 1966 до село Горско и кръстовището Грънчарска и Малашевска. През 1968 е от квартал Бенковски и кръстовището на Грънчарска и Малашевска. А през 1977 е от автостанция Орландовци до квартал Бенковски. На 24-ката е на МТК автобусите МТК. И ето всичките. 7045 много вече го дърпат. 7109. 7115 винаги това го обучим, защото един ще ви разкажа в друго видео. Айде.